И здравейте хора, аз съм Жорката БГ, тук сме Безър БГ, кажи хай на YouTube. Хай. Хай. И днеска ще поцъкам малко CS GO в Roblox. Да. Малко странно. Но яка е игричката. Мали, 2 в 1. И те са почти същите оръжия, само че ето ги. Това USP ли беше? Какво беше? USP 120 май беше. И M4-1 май. И така да започваме. Аз съм с АВП. И аз си го взимам. Къде си? За теб. Аре. Изяди си пищака. Ножката, че бягаш по-бързо. АВП-то да забавя. Аз гледам отзад. Чай, не ми се пръчкате. Ето, отзад. Отзад и отпред ми идваха. Готово. Убили го? Да. Влизам. Изяди си пищака. USP 5. USP 5 ли? Да, има ли някой? Кажи къде са. Нямам никой, дай. Само внимай. Браво е. Аз ще ти казвам дали... между другото мога да гледам на картата. Зад вас. Видях. Имаше зад вас и... Не го ли убих? То го убих аз то отдеве го убих. Имаше зад вас, там към бъто и да. И то са два такива. Аз пак съм с АВП. Мерси за оръжието. И дигъл. Не, няма, аз ще си бия с USP 5. USP 5 много ме кефи. И според мен това е най-як е пистак. Отзад. Идват ли? Да. Отгоре? Отзад също. Ти цъкай, аз тук. Ти, там гледай, там. Охо! Той ми дойде неочаквано. Охо! Отзад! Охо! Бати хака. Нещо... Какво стана? Хак. Аз ли? Да. Не. Изведи снайпера. Охо! Как го заши? Изведи снайпера. Браво! Тук щех отбора да спечели заради мен. Не. Ти беше главен скил, де. И си пак да. Аз пак ще си бъда с АВП USP 5. Къде ми е USP-то? Его. Как се взимаше, бе? С Б се взимаш. Между другото снимам клип, така че внимай. Хай! Как се снимаше? Това е, нещо не ми дал си взема. Какво играете? CSGO. Отзад! Как оттам бе? Фако е! 7-1! Те ли нивото е? Да бе, 7-1. Фако е! 8-1. Жорка, Да. това не е CSGO, а някакво касуал Нещо. За кое щяхме да... няма да дъзде. Ето как го... Аре това, къде е 6 вече. Да бе, аз гласувах. Това миналия път, вчера го играхме. Да, и тук бихме. Мали тук, бати! Сега ще дойдеш с мен на тайното ми място. Терористи. Мене няма ли ме чакате? Добре, айде. Кънтър терористи. Кънтър или... Кънтър аз вече натиснах. Добре. Аз ще съм терорист. Но ще бием, внимай само, че...
Защото ние с Жорката сме много големи брата. Внимай. Не, аз не съм, де. Жорката е. То мап ли избраха, бе? Най-простия мап избраха. Може да съм контртерорист, не знам. Защото ще бием, дали? Значи мисля, че съм нуб. Внимай. Бих ли го? Не. Карай ми една глава. Добре, никой не убих, фак. Аз влизам контрблокс, Roblox. Добре. Влезни единичка. Или единици, или... Има нещо friend list, play. Friendly list. Friend. И натискай който искаш, Безър БГ и Жорката БГ, който искаш. Жорката бе. Очевидно, да е май да карай. Ги карах и сега натиснах и нищо не стана. Зарежда. Телепортинг ти пише. Не ми пише нищо. Бати пребаня компютър. Чеш. Да, сега касуал. Чак само. Да. Уау, виждам само едно небе. Хора, после я ще сния. Бях Виждам на само... блоксто. Добре, защо Виждаш едно небе, ама то ти трябва да ти заради нещо като чънкове. и едно слънце и едни облаци. Да бе, трябва да ти заради спокойно. Терористите тук са много готили с тези шапки, бе, нали? Кое? Нищо да си чуе. Виждам небе, И синьо си небе. Не му се взема. Безак, ти Значи си знаеш взема кой? нещо по-ефтино. Ти знаеш Това като свирка, кой бе. прилича. Аз имам МП. Ти знаеш ли MP9, нали? MP9 взе, нали? МП7. Взех MP9. Безак, USB знаеш 5 пасне. ли кой ми прилича? Аз съм в къща. Тук е. Да бе, аз съм при тебе. Мапа е много ягла. Тук, ако гледате едно момиче как играе CSGO, ако сте гледали, разбира се. Хора. Тука! В къща съм. Знам, виждам ти името. Аз виждам само мапа. Минавам с стрелба. Не, тук. Ето го. Убили го. Не можах. Дай, стилай. Сега, аз съм спектатор. Защо съм спектатор? Защото ще гледаш. Ти къв влезна? Пусна ме терорист. Ти си избрал, нищо не мога да пусне. Ти сам си избираш. Просто защото те водят и за това. Аз така знам, че водят. Защото се вижда, бе. Тъпчо. И аз не виждам, то ми е всичко бело. Такъв ти е компютър, такъв си се купил. Единия долу. Остава точно двама. Хак на YouTube каналите си. Къв хако е? Аз поне не използвам хак за разлика от тебе. Само WoW и aimbot. Добре, че Pro Gaming ти каза как да си изтеглиш хак. Сега да не говорим за хора. Пепот. 2 в 1 беше. Стой. Добре, пусна ме. И аз съм къв съм. От нас. Аз съм Синбад. Взех ли си го? MP7 ще взема към тебе. Той е почти също като това, обаче. Като Джорка за теб съм. Ръжби. Сега то Жорко 07 сам, ако ме преследи, ако само ме преследи. Аз го виждам. Тук бе на главата, само къде няма скинове. Имам... Те са в нашата база, бе. Там. В къща. Аз умрях. Зарежда. Само Отзад.
Аре бе, Близяка. нещо ми стана с това. Гледай, човек! Гледай колко напред. Май този бокс, като се изпотихваш. Всички ни такова. Всички ни убиха без никой. Значи сега взимам АВП, знам къде е това. Аз па не мога да се взема. Ай, брат, трябва да убия някой, за да атакувам. Аз само с USP-то. Ето го Джорко 07. Няма да не направиш нещо. Ай, Дай седиме тука. Аз взех най-якото оръжие. което? Кажи името. USP нещо. Взимаме това оръжие. Не мога. Кога Ей, я заложиха, брат? Ножката е много яка. Да, може. Fuck you, Взимам USP-то. О, АВП-нце. Що не мога да го взема? Как се взима, бе? Защо? Трябва просто да го вземеш е така. Ама, ясне. Двата пищака. Аха! Браво, Как, бе. бе? Умри, бе. Не знам, ама аз имам пари за АВП. Чак. Тук, ако имаше скинове, чеше да е много готино. Вот аз къде ликнах. Брат. Гледай, на мен всичко ми изчезна. Си взимам ли АВП? Взимам си. Брат, на мен всичко ми изчезна. Гледай, всичко ми бъгна. Майка му дева. Бък от играта нещо има. И кръвта е тука стои. На теб виждате ли си така, Жорка БГ? Къде? Е тука кръв. Хвърлих. О, шит! Помогнах ти. Вау! Убих един, ама... Зареждам. Жорка, къде се те гледам, бе? Каквото... Майка ти дева! Гледам Жорка, Бъгна е, майка ти дева. Жорката май ще умре. Май? 55 кръв са. Аз ще левна за малко от играта. Какво нещо ми стана с тъпата Roblox? Ле! Аре, биеме. Бат! Заради мен аз... Георги, шо се бъгнал. Кой, аз ли? Много бързо, човек. Аз сега бех под земята. Райвъл. АВП, бат. Аз съм с... нека умря. Не може да взема АВП, Васи. Здрасти, Жорка. Пуста. Пази ме. Не ме престани, пази ме. Деда имаше скина, че ще бъде много акт. Не стреляй, не... И звуците са същите, всичко е същото. Само къде са скрито не може да се смени. Хакеса. Аз се кача тук в трабанчето. Айде, гол. Ти нямаш такова. Гол. Отзад, бе! Помагай, бе! Тъп ли си, бе? Помагай, бе! Аз съм с АВП! Та Жорко, дали е много пилен? Ха-ха! Гледай го, майко! Какво тръгва напреде? Кажи по-рано. Аз съм с АВП! Ти искаш да тръгна по-рано, така ли? Да не си бил с АВП. Като не можеш да играш, не играй, бе! Мисля, че се чува, ако се чува звуците, правилно пича. Ако се чува звуците, надявам се да не са много силни. 3 сме. Да не чувате нас. Взимай веднага това. Аре, Емка съм ся. Жорка, нали знаеш ние двамата колко сме добри с емките? Да. Ти с емка ли си? Да. Е. Хвърли. И чакай, минавам тая банка. Аз се взеха.
Пак. Те задиго. Чакай да фърля флашка Кой ме цепи, бе? от някъде. От Джорко 07, какво ме цепиш, бе? Само си хабиш по шумите така, нали знаеш, бе? Да фърли граната. Хвърля. Не, няма никой. Дей. Между другото може. Аз гледам натам, гледам натам, ти гледай натам. Жорко 07, я бъди за примамка. Бегала. Заповядай. Не! Къде? Там. Там. Там може да идва някой. Ти гледай, виж. Убих го. Браво. Идвам. Там. Няма никой. Няма. Те идваха към нашата... То ние сме само тримата. Ми... Направо. Жорка, беги, идвай. Прима! What? Къде беше ти? Бързо. Къде беше ти? Убили го, бе. Да. Идват. Браво. Там. Излизай тук, ти си сам, пеле. Чакай са. Сега ще ви кажа. Да, ето го, бе. Абре! Презареждам. Браво, бе! Браво, безърк! Аре, не се криете как някаква мишка! Оцели го, бе! Стреляй! Стреляй, бе! Айде, безър, беги. На мен би. Не го изпи, само на мен ми изпи, защото аз убих най-много. Ама благодарение на мен го убих, казвам. Спечелите. Райко. Никой не печели, отбора си печели. Не безър, беги. Ние сме отбор. Не сме... Все едно сега всички да почнат тук да къртат всички контртерористи. Тъй да е, Жорка. Да. Ай, Жорка. Жорка, ние стоим тук с теб, нали? Давай, какво стана, бе? Как се бъгнава? Не обичам си променям оръжието, е така. Нож. Тук не. Якото е все Опс. едно с като конца. Яко. Всичко е като... При вас, Жорка, има ли някой? Да. Тъй. Заложих. При нас. Отзад, бе. Зад нас беше. Трябваше да гледаме там. Заложи се на Ато. Там къде сме ние е фуко, бе. Аре, ти си надеждата ни, бе. Той не мога да убие. Не. Вярвай в него. Да, вярвам, като умре. Призареждах, ако убия. Сега ли изравниха? Нищо. Сега пак трябва да се Ама мъчим. ние не спечелихме ли 2 игри, бе? Аз къде съм, бе? Стоим тук в базата, чухте ли? Стоим базата, чакай ще взема. Уоу и Жорката беги стоите е тука. Е тука сега. Къде съм стрелнал? Аз стоя тук. Да, ти стоиш там, а Жорко 07, идвай. Идвай бързо, купуй си оръжие и лати как Ходиш там за примамка. Аз задиго, защото съм пича. Е тука стоиш, виж. Тука. Опа, метнах си. Воу, страх, като съм ти го паски. Там, фърлям. Аз оглеждам. Флашбанк. Фърлям флашбанк, е там. Не, там, бе. Сори. Сори. Бях виновен аз. Къде? Ето го е там, бе. Топа са, бе, бе. Yes. Да. Това беше мой. Ти ли хвърли гранат? Да. И флашни го, човек. Ма си да метна на другата страна, бе, човек. Да метнеш, аз ще го бия. Бомбата сега ще ви кажа къде е. Да, безак, ти си нашата надежда. Ама и другия. Фуко е. Бомбата е... Ся. 5. Почваме. Аз паднах от света, бе.
стана? Аз ще гледам Жорката БГ. Обърках. Жорката БГ. Ето го. Абе, къде скоро ли съм, бе? Това най-яко. Вау. Спилето ли си, ела, Жорка БГ? Не знам кой е. Я, чакай. Пилето си, да. За теб, Жорко! То пасно ще опитва да ме убие. Верно ще ме убие. Аре бе, помагай бе, тапанар! Аз умрей, бе, тапанар. Как не мога? Браво е! Юсифик. Нещо си там беше. Жорка, Опа, там е! Махли, убита като хвърляш гранат и бати бота. Слабаци само от нашия отбор, е. как да видя колко имам? Само аз и Жорката БГ правим нищо. Да. Така, Жорката, бързо, за теб е, лая. Бързо, стой тук. Действаме по чакалянето. Абе, заек! Пръсна го! Ебате, топ! Казвам пръсна, вас. Дай безърк. Тия се баси, пек. Те са прота, те играят цял ден тук. Ако са англичани, са прота, ако са българи, са прота и нубове, като нас. Of settings. Не може да променя мерника. какво ние с Юсифко нищо не мога да направим? Като сме само двама, а те ни идват 1000. Поне убихме Кис. Това е мача на победата, е. Бързо всички да се стягат и всички по местата си. Бързо. Темпо, идвате. Аз взимах някакво поръждане. Жорка, ти идваш, нали? С мене. Тягаме се. Жорка, що ме следиш? Тъпа толкова си красив да те следя. Ай, стига, ти тъпли сила, Флашбанк. Спокойно. Бързо. Презарежда. Метнах им флашка. Как оцели, бат? What the fuck? Влад, откъде бе? Ние се убих. Отзад, двама. Няма Айде. Фъко е. Аз презареждах. Чао. Няма шанс. Да. И сега какво става? Сменят мапа. Дъс 2 веднага. Не ни дава. Е това. Там. Това горе, Агенция. Аз ще бъда контртерорист. То е яко там. Защото имаш по-хубави неща. Там. Имам не по-хубави неща. Аз паднах от света. Някакъв друг пася. Кънтър съм? Какви са яки дрежките са тука. Стигала, Жорко, нула. Той го няма, май. Ще сигурно сада. Нуба. Прото е от нас, он е първия. И аз съм от вас. За жалост. Опа, Идват към вас, внимайте. Ато. Браво. Там, Жорка.
Двама! Влизат двама! Двама идват. Браво! Браво, Юко. Бомба залагат. Ще заложат бомбата. Внимайте. Он отива да заложи бомбата. Влизайте. Жорка, ти трябва да бъдеш първи. Ние сме на малко кръв. Някой? Идва! Браво, бе! Браво е! 7 кръв и го убила. Браво е, Руйоко. Добре. Айде. Имам план. Какъв план е? Не знам. Те знам откъде ще и дойдат. Жорка. Идвай, следвай ме. Знам едно тайно място, къде да дойдеш. Бързо. Yes! Как момче тяпа? Никой не уби. При мене. GG. GG, motherfucking yeah. Ива. Ох, Ти ми скърт. Така, хора, да знаете, че ще има втори епизод на Clash Royale. Между другото, ако питате, я игра на компютъра. моля. Оф, болето уби с каракъл. Майка ти беба. О, ти от кой си, бе? А? Ние сме повече. Аз съм... Не мога си взема емка. Ами аз 100 пъти сега ще върна. Аз съм контратерорист. Аз съм със Емка. Аз Безърк. си Къде си? Аз пък взимам MP7. Безърк. Ела ти дам Емка, че ти си по-добър. Не съм по-добър. Нищо. Ела, ако искаш да. Добре. Къде е тя? Ела. Ела, Аз за тебе съм съм, за тебе съм. И как ще взема? Как да я взема? Метни си оръжието. Аз не съм си купил, имам само пистолет. Не цни е. Еми, май ще не се дай. Идват! Убиха ме! Спокойно. Тук има оръжие, Емка. Убих го! Убих двама. Спокойно. Дай. C4 е заложено. Изарах, внимавай на малко на 20 си. Аз съм на 100. Аз съм на А. Един АФК при кафявата кола, един АФК. Аз тук пъто не го знам къде е. Аз бъдо го знам. Айде. Мале, то не съм умрял, че съм бил много далеч. Якото е... Лак, на който снайпер, бе, кой ми го метна? Дай ми снайпера. Не, мерси. Много си слаб ти за снайпера. Вече разбрах как да взема оръжията, като клекнем. Май, не знам. Я го метни да го пробвам. Спокойно, аз ще ти дам Емка. Не, сега си загубих МП-то. Ти тук стой да чакалиш, лол. Его бе, Аре, бе, ти играеш ли, бе, лол? Играеш ли? Еми, тогава стреляй. Стреляш ти, на баба ти. Аз не мога да цела, извинявай. Аре, убих го. Е, така се играе. Еми, извинявай, аз презареждам. Не бех стъпо оръжие. Трима само ми останаха, а иначе всички ги разкъртих направо. Дай си увелича малко мишката. Аз къртих. Какво хилеш, ти не уби един Жорко? Аз имам поне един кил. Ти не си го one-shot no, О, трябва да се паза. Трябваше да изпиша, ама не изписа. На кота емка, бе?
Какви са тия емки, които ми дава? Абе, гледай, бе! Тъп ли си, бе? Гледай, ти ме пази! Аз ще ти кажа. Гледай, всички се бушахте при мен! Да ви паза, нали? Не, бе, Безърк, аз не искам да ме пазиш. Зад нас! Къде? Гле, мале, Лоу седи и гледа! Лоу, ти си най-големия нуб, с който играят. Знам си го вече. Поне Един долу. И колкото си убил един, але помогли е. Голям приятел си. Ти, аз не знам къде си. Мали, аз бях пред тебе! Пред тебе! Еми, аз те видях. Трябваше да извадиш се. Аз нямах хемка, аз имах такова. Снайпер. Те как го взимат, бе? Някак си го взимат, видя ли? Знам къде да чекалиме. Взимам си помпа нова. Вземете Аз взех помпа. Елате, тук. Тук трябва да седим и да чекалиме. Чакай, аз отивам там да чекаля, да разбера как. Добре, аз съм тук. Ама Жорко не идва и при нас, де. Абе, Жорко, мани се от моето място, е. Знаеш, че... Какво правиш, бе? Пати пота. Не влезнат. Стой там. Гледай го, бе, пред мен, аре заставай, като... Ето го! Откъде, бе? Не знаеш откъде ме биеше, бе? Хвърлям граната. Аре, бе, Жорко! Чакаш да ме убият, нали? Знаеш ли мен откъде ме уби, бе? Не ме би през стената. Не, аз повече с Лу няма игра на тази игра. Аз виждам как го уби, извиня. И така. С ножка ли да му се хвърля? Аз само ще бия. Не ми трябва. Разбрах как се взима оръжие. Как? Клякаш и мишката. Айде бе, те идват, вие седите тавка при бата и чекалите. Но, Беге, Безърк. Отляво или отясно, не знам вече. един чекалиш. Трепах един. Браво. Внимавай, там един чекалиш. Аз съм много съм, няма как да килна. Чакай. То си на нашата база, един е на нашата база. Димай, на нашата база. Не там, дай на тука, да. Сега ще ти кажа... Бомбата си гръмне! Не се знаете ли? Не там, дам така, поне да убиеш един. Ето го, е там горе, двама. Аз единия го убих отгоре и сега само този ми остана и един друг. Ти беше на 8, ама. Аз почвам ли нещо да задобрявам тук, бе? Да. Аз изобщо. Да, бе. Ти като ги почнеш с АВП-то, ти ги правиш луди с АВП-то. На CS1 и 6 ги правя наистина. Идваш, Жорка, идвай с мен, аз вече научих къде е. Идвай. Къде? Давай. Трябва да ме пазиш между другото. Ето го, чекали. Кой я пусна? Няма как. Гледай, бе. Мен ме запалиха. Охо. 4 на 4 сте. 4 на 3. Так, идва, база. Аз ги правях луди, ама и то щех да убия, ама ако Лоу беше малко по-силен. Това си живота, бе. Аз съм сега. Айде. Браво е, мистер Рос. И му помогнах. Аме помогнал си. Не пише асистенция. Опа, Те заблива. Букнила е.
О, един умря. Шет гранат. Хвърлям флашбанк. Хвърлям. Какво хвърлите, бе? И къде? Хвърлям! Хвърлям. Отзад. Отзад. Камато. Къде? Чак да го убия, чакай, пази се сега. Ох, майко. Как ли го убиха, Той Жорката ми гостил на Макарай. Кой? Жоро. Аз? Не, Другия. Жоро Гъзов. Ти прости. И мисля още, Няма повече си взимам. като мине този рунд, да свършвам. Викам, аз да свършвам. Давай! Едно в едно сте. Стига, снимай малко повече, 1 час. Сега 37 минути. И миналия път с теб снимахме 1 час и 14 минути. CS. 1,6. Аре, сабето! Аре да играм CS 1.6, ама не в CS Mega Gaming. Аз няма игра от CS 1.6. Що? Аз ще играя от CSGO. Защото това е по-яко. Знаеш какво ми викаше то? Че това е много скучно, много тъпо, а сам вика много е яко. Защото тя само ме имитира. Аз съм играл друго, не беше същото онова. Еми, що му казваш? Това е по-яко се. Аз играх някакъв друг. Аре бе, те са едно в едно, бе, къде? Чакали! Бием. Yes! Ремале! Сега тук трябва да ги поддържаме все така. 2 на 6 са. Ние сме 2, те са 6, нямаме. Знае. Аз взимам пъда в сетката вата. Вземи си МК. Дигълче, емчица. Дигла е по-шапка. Жорката, беги, къде си? Жорка, чакай, аз те виждам, чакай, ма ще ме... Тук винаги те залагат бомбата. Не стреляйте. Оцеля го в главата и да умря. Това е това са. Просто ти си про. Аз съм в тяхната база. C4-то знам къде ще го Ти заложа. как разбра, че е тяхната? Еми, ела. Да, това е тяхната база. Тук е тяхната база. Там беше умрелия. Там. Къде бе? То ли стрели или? Къде е последния? Подсказвай, бе! В неговата база, там при камиона. В неговата база, Това се сака. Аре бе! Помагай, Безърк! Безърк! Къде? В тяхната база, къде бяхме? Е тук. Yes, man! Даже го уби. Хедшот. Ое, Акали? Знаете ли, че тук този матч, ако свърши там горе времето, побеждаваме.
изкарам с 590 лата. Много Аз ефективно оръжията. Човек, аз имах карамбит за малко. За малко имах карамбит. Не знам дали беше бък, но имах. Не е бък. Имах. Кой хвърли тая? Журко 07, ще да му убиеш, ти тъп ли си? Ами не я хвърлих аз. Опа! Ти я хвърли. Его, давай. Зареждам. Приятелю. Браво, бе. Айде! Стар Рос, браво е! Играли с него това са истински приятели, като мистер Рос. Той от тебе ми остави What? кил. Мистер Рос не ти е приятел. Аз после ще му пратя покана. Приятели! Приятели! Мистер Рос, дай ти си първи, ние сме тук, Рош. Приятели! Хвърлям гранат. Не го бил е! Браво е, мистер Рос. Как минах от тях? Сигурно сме много добри. Ама не терористите, а контртерористите. Сигурно сме много добри, затова минах от тях. Или сигурно админа ме преместил, защото съм добър. Ама изобщо не съм добър. Браво! Тапанари! Не! Мистер Рос! Сега ще си потриш. Вау, един ли си убил, бе? Вау! Аз Един па не си знам убил. къде си видя киловете. Защо съм червен? То от мене! И аз па съм сам. Нищо, ти сега ще дойдеш. Ние сме 5-10. Нищо се да, пак ще ни бият. Мистер Рос е хак. Не е хак, добър е. Знам. Той е там с бомбата и... Там някой хвърли огън. Вие май сте при нас там. Убих! Рос! Ти го убил, ти. Не, той губи. Няма така. Как ще ме убие, бе? Безърк, тъпанар, такъв, тъпанар! Безърк. Вие сте двама! На 5. Вие сте двама и ще имате... На това, там където е нещо като такова. И само за бомбата ще ви подсказваме. Оф, те са... Не. Там при вашата база където е. Някъде. Те само на обувите залагат бомби. Тук се играе за бомби, бе. Боти дед хора. Бла. Ти ли да таковаш? Ти ли я спираш? Искам да видя как се спира бомба. Такава. Как се обезврежда. Ние сме най-добрите, бе. Само двама. Сега съм шин, what the fuck? Защото ние сега сме трима и пак ще ви бием. Те преместиха мистер Рос. Не, мистер Рос. Хвърлям граната. Флашбанк. Бег ти хвърлям огън. Хвърлям огън! Видях. Кой утре? Как уби? Аз отидох от другата. В 7-7 сме.
Какво става? Вие ме ли видяхте? Аз минах покрай вас. Аз бях оттам от това. Не при камиона, а при... Оная. Аз имам гранат. Кой има флашно? Познай. Имам бит! Не ще чуя, what the fuck? Как ме one-shotвате? Гледай го как, бати бота сила, честикам. Само гледай да гърби. Миса. Какво е миса? Обичам. Виждаш ти майка ти. Да. Той къде е? Газути. Тихо, бе. Снимам, бе. Опиташ се да го изакаш в момента. Аре, махни, бе! Мога да те махна от дискусията. Да го изсъра. Така да тиска бутон и той направо пръстите му са бъгнат от него. Гледай как е клекна, гледай как се опитва. Гледай в момента пишка отстрани. Гледай го. Базикам се, бе. Гледай го. Прави И Волф да ти кажа, това през цялото време го казвах на тебе. Сад. не съм сам. Сатейс! Гледай, сега се пее, защото го затапихме. О, не си бях с вас. АФК е. Къде е Африка? Аха! Дъс 2! О, дъзве! Всички. Ау, Дъс 2, бе! Дъс 2. Вау! Всички ау! Дъс 2! Това е най-якото, бе. Дъс 2 сме. Пан хучета, Аз съм А, не. терорист. И аз. Май. Полса КП! Терористъм! Не. Безърк! Какво става? Ти умря ли, бе? Взех най-якия пистолет, който много искам. Джорка, за теб съм. Къв ми е скина. Такъв си. Просто такъв. Какъвто го виждаш. С шапката. Да. А ти си един брадат с очила. Е там. Хедшот. Браво. Извинявай, че ти го стигнах. Ти ли си ми го стигнал, аз само ти помагах, исках ти да направиш кил. Не. Брат! Аре, залагай бомбата, бе! Тя у мен ли е? Не. О, не е там. Брадатчичко. Е там. И аз съм такъв с очила с брада, бе. Не си с очила из брада. Защото ти си... Ти си такъв само с очила, без брада. Тях. Контртерористи са много яки, мисли. Това трябваше тук трябва да изпише жорката, макар е. Не, той плант на бомбата. И какво като е... А Ти ката уби е... повече от него, тъй че... Е само един.
Двама. Или един уби. Един. Ти уби, другия май. Cover me. Покривай ме. Браво. Убих колата. Браво, чакай. В него е бомбата. Пак ли в то е? Cover me. Къде? Клепе! Аз не знам кой да оцеля, защото ми празят 2 в 1 бот! Деми! Къде е вашия, бе, лол? Сега ще кажа. Само ако ми бъде. Това не край. Браво, бе! То пак го е. Браво. Good. Гейм. Good job. О, мене бомбата. Браво. Але отиваме. Чакай. Аз те покривам. Шорка, идваш ли? Трябва да ме покриваш между другото. Вземи Уест. Ти вземи това. Мали бати! Как му убил Бот? Какъв бот? Бот е майка ти, сега ти е бах майка, ти сега ще виж. За какво говориш? Къде? Ти сега ще виж. Ще е ба майката сега тъпа. Чести кам. И сега ти е бах майката. Какво ми викаш? Аха. Сега ще запискаш направо та. Хайде! Хака майка ти Защото направо преди и лети. Не, стига. Правим клин. От теб ли бомбата, Жорка? Не. По него е. Аз тука... Той само да излезе, умирам. Бате, аз взех бизона. Сега ще видя. Тук е, на мида. Мида. Отзад. Идвам на мида. Чакай. Браво, е. Како е? Тук трябваше аз да победа. Ама и аз го оцелих между другото. Да, ама без арки хак, как не умре от молотов? Защото не си ме оцелил, Папа, пак ли в него бомбата? Please, give me the bomb. Please give me the bomb. Де, бой, чакал, оставим на 5, бе. Дано да мреш все така. Не си хака, ма... Тук няма хакове. Да, бе, ние сме двама, бе, И какво? Нищо, ама само казвам. Не ме интересува, че сте двама. Не сте били повече, бе? Да сте били повече. Както винаги, лоу Сема копира. Хвърля до мене. Първия чакава. Гледай го, мали, аз презареждам. Всичко презареждам и той ме убива. Това е контразина. Какво каза, какво? Това е контразина. Сега ти е бах майката, ти сега ще видиш. Ти сега ти е бах майката, наистина. Ще еба после. Нещо се задавих.
Направо ще еба и цялата майка. Откъде бе? Мутко. И отпред и отзад. Затапих на Фак, колкото е. Водим ви с 4 точки, затова трябва да победите още 4 пъти. Ти със снайпер ли си, лол? Имам пари за пиле. Това дори не е пиле. Пиле. Не е пиле. Пиле. Мамо стара! Идват. Бе! Кола! Вау! Мъкни бе, че не можеш да играеш бе. Имам я АВП срещу АВП, ще скъсам бе. Не, аз няма да те скъсам, аз ще те разкъсам. Браво е. О, така се играе CS. Аз кой игра? О, аз забравих, че ти не знаеш. То садна ли? Не. Естествено. Един е готов. Ну! Браво бе. What the fuck? Match point. Аз съм с USP. Всичко трябва да бъде заредено. That's me. Тук съм. Кой ме уби? Кой ме уби? Кой ме уби? Той. Ей, педал, сега ще изкъсам матката, че си ти казвам. Та... Шок падна. Жака! О бе, нубо бе. Как не ти бих хитала? Бе бита. Сега ще избера най-гадния мап за вас. И той ще е... Не знам. Мисля, че то ще е тоя. Безер. Стоп. Топ.
Слушат на отбор. Кой му би се също? Песърк. Безак! Безак, затвори! Той е падна! Съдвач. Съдвач, ла-ла-ла-ла-ла. Cover me. Report player. Player. Жорката ВГ ще репортна за това. Не, нищо няма го репортна. Жорка! Искаш ли да те репортна и да повече да нямаш акаунт в Roblox? Ако го бия... О-хо-хо! Това не мога да се репорта. Безърк, бъди такъв. Защо? Аз няма да бъда терорист, аз ще си бъда такъв. Аз съм терорист, брат. Безърк, предавам ви. Що ни предаде? Не знам. Защото искаш при Жорко 07, нали? Той е най-добрият, бе. Не мога да се сравнявам с него. Браво, бе. Кока-кола банер отиде. Кока-кола банер. Ще ми взема... Оу, шит! Гърбач, нуб. Но ти бягаше, Женка, кажи как да не те убия. Еми аз хвалих граната и бягах. Сега ще умреш. От... Хайде. Нищо. Пак го време. И хора, мисля това да е клипа, надявам се да хареса, абонирайте се, коментирайте, и... И писате в коментарите, че лова педерас. Да, и чао!